Хайде, дай. Хайде да те видим. Това е първият път, който печели игра. Сега какво да правим? Искаш ли да отидем за сладолед? Брой ме! Изчакай ме! Добър ден! Добър ден, какво ще желаете? Един шоколадов, дядка. 100 лея. Уф, нямам толкова. Хей! Може ли малко назаем парички? Не трябва да си искам, ги не искам да изкараш ти сам, дам. Дай ми парите, бе. Сигурно не бият нас, защото ме респектират. Според мен е заради мен, понеже аз съм буквално електрическо куче, с което с една мълния може да ги гръмне.